Кварта с аларма толкова рано сутрин, бе. Гранушки, какво се случва тук, мо? О, не. Не. Само не ми казвай, че днес е... Хора, тая гледка направо ми скъса душата, ама тъй като гледаме нещо друго ще скъса. Many minutes later. Бабо, имаш ли логично обяснение за това, къде са вандалите за даскалката? Ти знаеш ли колко се постарали да набера от най-ароматните, защото знам, че е много алергична към тях? Както и да е, айде тук плёка ми удай да тръгвам. Аре бе, ко ме зяпаш бе, темерут? Значи, ако до 5 минути ми плиснеш вода, скачам през джама. Разбрано? A few moments later. Оф, не издържам повече, след като ти взе твоето решение, сега цяла година трябва да плащаме пак за частни уроци, така че... Вие какво си помислите? Айде, тръгвам, защото закъснявам.